Лелюха ли се? Какво ти казах аз? Да я понабием ли малко, че да се оплаши повечко, а? Не смей. Ако някой я докосне, ще му отрежа ръцете. Все пак тя е майка на внучката ми. Тя не бива да пострада. Казах само да я сплашиш. С какво право сте й причинили това? С какво право? Аз не знаех. Онези глупаци. Млъквай! Вместо да говориш, направи нещо. Ако Санджар разбере, че съм замесена, ще те смачкам, Недждет. Чули? Майко? Майко? Ти какво правиш тук? Казах ти да не се бъркаш. Ти ли и каза? Има ли смисъл да стоя на страна? Ако Санджар разбере за брат ми, аз ще загазя. Ако научи Санджар на мига, ще ме изгони. Направи нещо, майко, моля те. Тежи ми да спя под един покрив с тази жена. Направи нещо. Какво да направя? Какво? Брат ти се провали. Ако посланикът не беше пратил Санджар в ареста, брат ти вече щеше да е мъртъв. Кой си ти? Въпросът е кой не съм, господин посланик. Имате късмет. Можеше да дойде и Санджар. Аз съм Гедис. Гедис Ахшакла. Какво правиш тук? Какво искаш? И аз това щях да те попитам. Какво правиш тук? Какво искаш от нас? Пари ли? Обаче заради теб не можем да пипнем парите си. Вие как влязохте? Помолихме госпожа главния комисар. Казах, че ще сплаша посланника и ще се върна. И тя ни пусна. Махай се от тук. Ще извикам полиция. С това ли? Първо, имаш ли нещо общо с нападението над Наре? Нападнали са Наре? Тя добре ли? Не се прави на загрижен баща. Имаш ли нещо общо? Не, разбира се. Ти за какъв се мислиш? За какъв ли не? Но чухме Наре. Не вярвам да се занимаваш с такива долнопробни типове. Но за всеки случай, просто реших да те попитам. Свърши ли? Дъщеря ми добре ли е? Боже мой! Боже! Боже, Боже! Господин посланик, преди 9 години Наре не е била добре, но вие не сте се трогнали. Дори сте искали да я омъжите за изнасилвачи. А какво става сега? И на теб е разправила тези. Млъквай! Пародия на баща. Втори въпрос. Откъде взе фалшивите документи, с които насъска полицията срещу нас? Кой ти помага? Кажи кой. Ако не говоря, с мъчение ли ще ме принудиш? Моля ти се. Хубава работа. Нищо подобно. Санджар е по грубата сила. Аз съм доброто ченге. Аз съм пиарът на фирмата. А това е само предупреждение. Просто внимавай. Тоест заплаха. Ако не кажеш коя е картицата, да, заплаха е. Нямам. Нямам картица. Може би Акън има. Ти не случайно си в къщата на Акън. Може би той ти е дал документите.
Може би ти си само мъша. Може би дори между нас има картица. Чудесно. На прав път съм. Ако Акън се обади, поздрави го от мен. Кажи му, че копнея да се запознаем. Ало, Ало, как изглежда Акън? Около 1,70 кестеняв мухлю ли е? описанието съвпада. Защо питаш? Един тип слезе от такси. Посланикът нали е в къщата на Акън? Не, добре. Съсед е. Фалшива тревога. Идвам. Добре, пред хотела съм. Нали ги беше вкарал на топло? Санджарев е! Излязъл си! Благодаря за сега. Радвам се да те видя. Благодаря. Хасан, спряха ми достъпа до охранителните камери на хотела. Може ли да погледнем записите? Назначиха администратор. Той нареди никой от холдинга да не влиза в хотела. Аз няма да управлявам хотела, искам само да видя записите. Разбери ме, ще си загубя работата. Забраната е категорична. Сега е вътре. Добре, Хасан, добре. Не се бой. Ще намеря начин. Санджарев е! Явно записите са важни и за теб. Ами, ако аз ти ги донеса? Искаш ли? Ще го направиш ли? Ще го направя, кълна се. Правил си ми много услуги. От кои дни ти трябват? Последните 2. Добре, Ефе. Благодаря. Чакам те в колата. Добре. Благодаря. Когато излязох от хотела, видях, че гумите на колата ми са спукани. Спрях такси. По пътя към фестивала то смени посоката. Попитах шофьора къде сме. Той спря колата. Вратата се отвори и някой ме издърпа навън. Започнах да викам, но те ми казаха: не викай, Наре, никой няма да те чуе. Дойдох при теб, за да излекуваш раните ми.
Приютих се при теб. При теб. Приютих се при теб. Попитах ги откъде знаят името ми. Те отвърнаха, че всички ме познават, но че такива като мен не може да живеят в техния край. Санджар, моля те! Моля те, Санджар! Ти си моята надежда, а Кън го направи. Насили ме, кълна се! После казаха, че ще се позабавляват. Че няма да оставят така остатъците от Санджарефе. Това ли четеш от сутринта? Прочел си го най-малко 50 пъти. Хасан, взели ги. Санджарев е. Полицията е изела всички записи. Тук няма нищо. По дяволите. Добре, Хасан, благодаря. Няма да забравя жеста ти. И от посланика нищо не излезе. Как ще ги намерим до утре? Ще помислим. Те са и казали, че не я искат тук. Някой, който я познава. И не иска да стои за това. Кой, например? Списъкът е ужасно дълъг, Санджар. Пръв е посланикът. Леля Халисе. Най-вероятно и майка ми. После Менекше. Вещицата Атике. Глупакът Недждет. Кой друг? Да тръгваме. Поред ли? Започваме от края. Кой е толкова глупав, че да посегне на Наре, въпреки мен? И кой познава всички негодници? Точно. Да посетим Неджет в селското му кафене. Хайде. Менекше? Да, како е, Елван, какво има? Давай цялото злато. Бижута, жълтици от сватбата, всичко. Но защо? Скъпа, ехо, полицията ни взе всичко. Нямаме пари, нямаме дом, нямаме нищо. Какво ще правим? Банковите ни сметки са блокирани. Ще съберем златото си и ще го дадем на свекърва ни. Ама на теб да не ти се свиди. Не. Еми, хайде. Благодаря. Мюге, донеси ми лекарството за кръвно, моля те. От снощи правиш всичко възможно, за да не останеш насаме с мен. Кой? Аз ли? Сега те пипнах, Рефика Ашакло. Защо беше толкова мила с посланическата дъщеря? Защо настоя да остане тук? Момичето е било нападнато. Горкото. Кой ли го е направил? Ти... Какво намекваш, Рефика? Стигаха ли се? Не казвам, че ти си поръчала да я набият, но някой го е направил. Тя обаче
И в това състояние спаси ли парите ни? Спаси ги. За кого ще стигнат тези пари? Има заплати, осигуровки, нали така, Мюге? А вероятно има и неизплатени чекове. Благодаря ти. Затова аз си казах, мъжете да правят каквото искат с парите, които Наре е спасила. Боже! Аз ще дам това на свекърва си. Тя да го продаде и похарчи. Дъще! Какво правиш? Спри! Не дей, милата ми! Момичето ми, благородна моя! Целуни малката снаха, майко. И тя даде цялото си злато. Боже! Виждаш ли? Да. Снахите на Ефеоло са много благородни. Менекши? Колието и обеците са тук, но къде е гривната? Ако Санджар научи, майка си ли ще изгони? Не, мен. Ако се откажа, какво ще ми дадеш, а? Гривната от сватбения комплект. Става ли? Ами, сигурно съм я забравила в бързината вкъщи. Нищо. Майко, вземи и гривните ми и ги продай. Макар да не са много скъпи. Яхия, кажи, че новините са добри. Ще кажа... Тихо, хайде. Леле, какво е това? Добрите вести струват скъпо. Боже мой! Излязоха ли? Излязоха. Слава Богу! Божичко! Радвай се, дъще. Санджар ще си дойде. Слава Богу, майко. Къде са? Санджар? Гедис? Майко, спрете. Не съм ви казал всичко. Чуйте ме. Да, излязоха. Но няма да дойдат тук. Има друга работа. Каква работа? Търсят нападателите на дъщерята на посланика. Боже милостиви! Ама аз пак се обърках. Значи и Санджар, вместо да дойде при семейството си, е хукнал да отмъщава за дъщерята на посланника. Да бяха си дошли първо вкъщи, после щяха да търсят онези. За това не знам, Леле Орефика. Знам само, че и двамата са ядосани. Който е посегнал на Наре Горковмо, ще се кае за това. Наре? Пуснали са ги си Санджар? Много се радвам. Тоест, много се радвам за вас. Честито.
Благодаря, мила. Не ти щем радостта. Мюге, аз излизам. Къде? Трябва да говоря с баща си. Не дей, Наре, още не си добре. Освен това, Санджар каза дъщерята на посланника да чака, да не си и помисля да говори с баща си. Каза да го чакаш, за да отидете и да вземете Мелек. А къде е Санджар сега? Търсят нападателите ти. Нова работа ли има? Има. С осигуровки. Аз какво ви казах? Само да сплашите жената. Не да я докосвате с пръст, за да не ви размажа после, нали? Не ви ли предупредих? Санджарев е. Ако е вярно, да знаеш, че със сигурност ще пребия брата на жена ти. Иди сега. Не се тревожи. Който е наранил майката на дъщеря ми, първо ще си има работа с мен. Добре. Да. Добър ден. Добър ден. Добър ден! Добър ден. Здравейте, момчета, пуснали са ви? Аз и знаех, че е клевета. Много ви благодарим. Бързо, дай и по един стол. Не дей. Исмаил! Изморихме се. Дай по един стол, за да седнем. Хайде. Какво е станало? Да не те е блъснало такси? Ако обичате, бихте ли излезли? Всички, моля. Извинете ми. Благодаря. Ти къде? Къде? Спри. Не, ела тук, ела. Ела. И вас ли ви блъсна такси? Сядай. Гледайте насам. Гледайте натам. Госпожо Мюге, яденето е готово. Хайде, Наре. Мюге, аз не съм много гладна. Наре, нищо не закуси. Ще припаднеш, докато отидеш при детето. Хайде. Може ли и тук? Разия, сервирай ни тук. Разбира се. Тези ли са? Наре, трябва да погледнеш, но ще можеш ли? Нападателите ти, тези мъже ли са? Сигурна ли си?
Заедно ще се справим. Обещавам ти. Да. Вряла ли е? Кой ви поръча това? Кой ви нареди да нападнете посланическата дъщеря? Момчета, признайте си. Представете си, че сте Фада, а Санджар е дяволът. Недждет беше! Недждет! Колко пъти Наре ще страда заради теб? Колко пъти? Колко? Това е защото си е докоснал. Злочестата ми дъщеря. Загуби мъжа си преди да му се е порадвала. Кажи си честно, Атике. Плачеш, защото остана без мъж или без пари? Халице, няма ли нищо скътано за черни дни? Ами, Додо каза, че са се спасили парите от пристанището, но те до кога и за какво ще стигнат? Боже мой, кой ли е? Кой блъска като луд? Боже! Идвам! Боже мой! Зетко! Боже! Пуснаха ли те? Виж! Зет ми е излязъл! Дошъл е да ми целуне ръка! Зетко! Няма го. И телефонът му е изключен. Къде е синът ти? В кафенето? Къде е другаде? Но защо търсите Недждет? Знаеш ли какво е направил синът ти? Какво е направил? Наел е хора да нападнат Наре. Ти знаеш ли? Менекше, знаеш ли? Опомни се, Зетко! Синът ми не би го направил. Хората признаха. Синът ти ги е наел. Ще ни обвиниш заради клевета ли, Санджар Ефе? Браво! Не стига, че загуби всичко, а вместо да бъдеш при жена си, тичаш след онази неверница. Да, тичам след майката на дъщеря си. Кажи на сина си, че всичките ми хора ще го търсят. Уведомих и полицията. Боже! Кажи му, че е свършено с него. Божичко! Какво си направил, Недждет? Какво? Какво ми дойде до главата? Санджар. Наре още не се е съвзела от нападението. Не й казвай веднага за Недждет. Знаеш ли, много чувствителен ставаш. Отвори ли се дума за Наре? И това много ме дразни. А мен ме дразни това, че полудяваш, ако друг освен теб нарани Наре. Защото ти я нараняваш повече от всички останали. А ако ни затворят в една килия, ще имаме време да си приказваме. Но не и сега. Сине? Момчето ми? Сине! Майко, Слава на Бога! Добре дошъл, сине. Момчето ми! Благодаря. Добре дошли. Гюлсие, Благодаря. Боже, успокойте се вече. Яхия, Батко, Слава на Бога, Санджарефе. Спаси се.
Добре ли си? Щом се върнахте, добре съм. Брат ти е наел хора да нападнат дъщерята на посланика. Ти знаеш ли? Боже мой! Майко, когато се свести и кажи, че ако е знаела, повече да не се вясва пред очите ми. Да вървим, да вземем дъщеря ни. Довиждане, Гедис. Може и писмо да напишеш на Гедис. Писмо за къде? Не разбирам. Адресът ли искаш? Напиши го, аз ще му го дам. Санджар, няма да се карам с теб заради Гедис. Вие открихте ли Недждет? Открихме нападателите ти и ги предадохме на полицията. Но Недждет го няма. Не се бой. Всичките ми хора го търсят. Ще го открием преди да влезем в затвора. Какъв затвор? Нали току-що те освободиха? Излязох, за да намеря твоите нападатели. И после? Пак ли ще влезеш? Първото дело е утре. Адвокатът каза, че ще ни съдят под стража. Защо? Да говорим по пътя. Ще трябва да обясня и на Мелек. Нека научи от мен, че дълго няма да се виждаме. Мелек много ще се натъжи. Ще те помоля за нещо. Ако не намерим Недждет до делото, не излизай от къщи, докато не го открият. Делото кога ще приключи? Ами... ще продължи поне 6 месеца до година. Не знам, така каза адвокатът. Но ще ви оправдаят, понеже сте невинни, нали? Да вървим при дъщеря ни. Завладях портата. Хайде да те видим. Излез, ако можеш, пиленце. Стига де! Нали се научи? Няма да хвърлям вместо теб. Зехра, моля те! Добре. Гледай. Готова ли си? Готова? Леле. Браво! Ние сме
спечелихме! Не мога да повярвам. Сега да те видим, Кабрук. Как ще ни победиш? Да видим. Боже! Добре ли? Погледни. Прикрий го още малко. Ето тук трябва да сложиш още малко. Добре ли? Да. На пирони ли играят? Бях събрал пирони от строежите, помниш ли? Дъжд е. Татко, плачеш ли? Нали се спаси? Защо плачеш? Ей,
Играете без мен? И то с нашите пирони. Как така? Ваши ли са тези пирони? С баща ти ги събирахме като деца. Ще поиграем ли? И Зехра играе много добре. Да поиграем. Зехра винаги ме побеждаваше. А сега побеждавам дъщеря ти. Ела да те целуна, дъще. Мамо, какво ти е на крака? Куцаш? Нищо сериозно. Навехнах го. Да видим дали ще ме победиш в отбор с дъщеря ми. Да видим. Нападнали са я, знаеш ли? Нали я видях на събора? После Яхия ми разказа. Недждет е наел нападателите. Пратих хора да го търсят. И полицията уведомих. Но и ти кажи по селата. Нека и планинците да научат. Да разберем, ако отиде някъде там. Сам ли го е направил или... Или Именек ще е знаела. Или, ако питаш дали тя е поискала, не знам, Кеврук. Не знам. А ако е така, ще се разведеш ли? Ще се разведа. Ще се разведа. Добре. Ти все още имаш друг религиозен брак. Приемаш ли за съпруг Санджар, син на Керим и Хадисе? Приемам го. Приемаш ли го? Приемам го. Приемаш ли го? Приемам го. Благодаря. Вие, господин Санджар, приемате ли за съпруга Наре, дъщеря на Гьовен и Юлкю? Приемам я. Приемате ли я? Приемам я. Приемате ли я? Приемам я. Вие, свидетелите, потвърждавате ли? Потвърждавам. Потвърждавам. Бог да приеме думите ви. С предоставените ми правомощия, аз ви обявявам за съпруг и съпруга. Бог да ви благослови. Амин. اللهم إني أريد أن أجدد الإيمان والنكاح تجديدا بقولك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Не говори глупости. Минаха години от тогава. Тази жена ти е отредена от Бог. Вечността побира ли се в календарев? Аз съм прост човек. Не ми говори с такива сложни изречения. Защото се изнервям. Да, знам. Ти не си по тайните и не обичаш да вярваш. Ефе, когато се съмняваш, ставаш жесток. А станеш ли жесток, се изпълваш със съмнения. Нещо като яйцето и кокошката. Но вярвай в Бог и в жената, която ти е отредил. Не вярваш ли в любовта? Тя ще остане тайна за теб.
Дъще! Ела да поговорим. Ела, дъще. Да седнем. Мелек? Майка ти обясни ли ти какво се случи? Да, дядо ти е ушил номер. Ушил? Тоест, скроил. Успя ли да се измъкнеш от капана му? Но нали излезе? Утре пак ще вляза. Дълго ли ще бъдем разделени? Не дълго. Но аз и един ден не мога без теб. Ще ми липсваш. И аз не мога без теб. И ти ще ми липсваш. Не можах да се зарадвам, че мъжът ми е на свобода. Виж, не се връща. Не знам дали е по-добре да се върне или не. Брат ти много добре ни подреди. Кръвното ви е, сега ще спадне. Санджар го вдига, Елван го сваля. Хайде, заповядайте. Вода с лимон. Заповядай, Менекше. Тази вода помага и за загубени пари, и за загубени съпрузи. Груба си, Елван. Голяма уста имаш. И какво толкова казах? Така няма да умре. Изстреляй ракета. Ако Менекше не е дала гривната на Недждет, за да напокости на Наре, да не се казва Мелван, помни ми думата. Помни я! Добре дошли. Добре дошла. Добре заварили. Госпожо Халисе, Мелек дойде. Боже, внучката ми дойде. Миличка, на баба малкото момиче. Моето лекарство. Ти си моето лекарство. Добре дошла, Мелек. Добър вечер. Добър вечер. Миличка, какво правиш? Какво правиш? Майка, момичето ми. Много ми липсваш. Добре ли си? Ти как си? Добре. Добре дошла, Захра. Какво правите? Как сте?
Що за въпроси? Вие какво направихте? Къде е брат ти? Отиде с мама. Къде отидоха пак? Да разкроят номера на дядо. Какво означава това? Какъв е този номер на дядо ти? Не, Наре отиде при баща си, за да му потърси сметка. Санджар тръгна с нея, за да не е сама. Сега ли е моментът? Едни тичат след Недждет, други след посланика. Санджар цял ден се занимава с Наре. Не можах да му се порадвам. Той утре пак ще влезе в затвора. Но преди това трябва да свърши работата с мама. Така ми каза. Нали, Гедис? Нали така, Гедис? Утре пак ще влезете в затвора. В затвора? Гедис? Утре е първото дело. Ще ни задържат. Боже! Благодаря ти. Аз от 2 часа се чудех как да им кажа. Дай 5. Санджар, ще говорим спокойно, нали? Съвсем спокойно, съвсем спокойно. Няма да го докосваш, обеща ми. Предупредихте да не идваме, за да не го удуша. Защо дойде? Не съм те викала, защо дойде? Боже мой, и да те оставя сама? Нещо друго? Добре, позвани, нищо няма да направя. Санджар! Санджар! Санджар, ти ми обеща! Санджар! Санджар! Обеща ми, Санджар! Спри! Моля те! Добре, добре. Ти как си? Нападнали са те? Добре ли си? Боже, Боже, чуй се само. Сякаш ще направиш нещо за нея. Татко, какъв ти е проблемът? Взе от Санджар толкова пари, за да ни оставиш на мира. Какво още искаш? Дъщеря ти те пита нещо, отговори. Какво искаш от мен? Нямаш ли си друга работа? Нямам. Нямам друга работа. Откакто ме уволниха заради теб, нямам работа. Вече ще се занимавам само с теб, селянче. Заради Санджар ли? Какви ги говориш? А твоят проблем какъв е? Защо си дал пари на Тибор, за да свидетелства срещу мен? А аз ти дадох внучката си, взех парите и те оставих на мира. Ти какво искаш? Защо направи така, че престижът ми да рухне? Ти луд ли си? Какво ме интересува твоя престиж? Не познавам никакъв Тибор. Татко, Санджар нищо не е направил. Аз нищо не съм му казвала за Тибор. Казах му само, че имаш дългове от комар. Кой те насъсква? Знаеше, че ще изведем Мелек от Черна гора. Дойде с полиция. Кой е кукловодът ти? Някой от нас ли? От кого получи информацията? Утре ще бъдеш осъден.
И в затвора ще имаш време да си мислиш. Не ми говори за присъди и за затвор. Аз не съм подал жалба срещу теб. Не заради мен си бил уволнен. Уволнили са те заради дълговете от комар мръсник такъв. Ясен ли съм? Не ми говори за съд и присъда. Санджар, ако не мислиш за мен, поне за дъщеря си помисли. Да си тръгваме, иначе ще го убия. Не очаквай обяснение от него. Винаги жертваш невинни хора. Винаги. Ти ми каза, че този човек е изпратил Тибор в посолството. Тибор ми каза така. Ако не му вярваш, обади се и го попитай.